ще се постоянно се учат. От колегите, които са именно с 15-20 личности. По корабите, например. Те са пътували и след това започват тук като работи. А интересен ли от млади хора? Това интерес то не е само до интереса, трябва да има и съответния стаж. Има си последователност да се направи. Тоест директно не може няма да работи, тук трябва да има по всички стъпала. Ако има инцидент на международното, да кажем, пресенството на нашата брегова територия, не брегова, а морска територия, и дори ли сме да могат по някакъв начин? Ако имаме възможност, това вече е ангажимент на Морския спасителен център. Ако имаме съответно сили и средства да окажем такава помощ, да. Но обикновено в такива случаи най-добра помощ оказват преминаващи наблизо до съдове. Защото може да не ги чуем. Все пак другите кораби са по-близо до инцидента и по-бързо ще отреагират. Вие споменахте гранична полиция и други структури, с които работите явно в пряка връзка. А правите ли тренировки или нещо, което 2-3 години да го проиграете това? Или машината е смазвана и няма нещо? Не. Хубаво е да се правят и мисля, че ще наскоро пак се говориш по този въпрос. Но обикновено, когато има сериозни военни учения, това работно място там идва колега от флота и застава на него работно място, така че да може съвсем оперативен порядък да можем да контактуваме. Защото някой път става така, че ето да речем. Да, 27 минути. Да се свърши. говориш в системата, гледаш и затова сме по-двама, нали, да може. Мислите повече за самата система VTMI, смисъл, как тя превъзхожда това, което сте имали преди? Аз като започвах, имаш един телефон, нищо друго. Не знам телек, знаете ли какво е? Камиона да рече. И тогава корабните корабопритежателите дават права на съответната корабна агенция да я представлява в съответното пристанище. И този кораб, който са чартирали да изнесе този товар, да може да дойде тук и безопасно приемем пристигащите кораби. Трябват отделни сървъри, много наброй сървъри и Storage Area Network. Това е система, която запомня. Тук са от Дуран Кулак до Емине, а отдолу е от Емине до Резо. Всеки център работи със своята част. Всъщност този има задачата само да осъществи връзка. Този има задачата да добави данни към дадените от кораба, които са данни в неговата база, като например номера, имена на кораба, нали, които той се идентифицира по един единствен номер тук, но тук се добавя допълнителни данни, така че също така къде се намира кораба, координати, времето на тези координати, валидни. Тези данни, минавайки през тази система, отиват в един европейски... Пристанището през следващите 2-3 дена. Трафик, великача Александра. Александър, слушам. Водим и даваме указания на... Обясних, тази система също е електронно базирана и всички имат достъп до нея, които са ангажирани и една корабна маневра да се случи безопасно. Освен това, виждате, има изнесени доста камери за наблюдение, вече сме доста по-обезпечени.